едно невярно представяне на исторически и археологически факти по един бутафорен, повтарям, бутафорен начин. Намираме се пред прекрасният макет на Севтополис, максимално близък до това, което археолозите откриват преди колко вече 70-80 години. Идеята на общината е да пресъздаде начина на живот на траките в съчетание с модерни туристически атракции. Тя нарича комплекса портал към долината на траките и розите. Самата идея да представят този ужасно грозен и неверен, необективен макет в едно кръгло басейнче, самата идея също е абсурдна. Тези пари ни се предоставят под благовидния предлог, че ние спасяваме културното си наследство. Но на практика ние не го спасяваме, ние го унищожаваме. Да създадем една добра визия за посетителите и съответно да вложиме тези пари, т.е. да оправдаем тези пари в тези монументални строежи. И искам да ви кажа, че тези монументални строежи са тотално измислени. Те не почиват на никаква сериозна научна реконструкция. Ако погледнем във форумите, ще видим, че те са крадене и така нататък. Както виждате, освен крадене, има и други дейности. Започна една надпревара, кой повече камък или тонг, в зависимост от това колко пари сме решили да похарчим. Издигане в височини с едни забати кули. Точно Дисниленд. Една бутафорна история, която, за съжаление, се мултиплицира буквално из цяла България.